Бум! Ама гръмна ти казва, мале, пук, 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 ма гърмът те врели вътре. Като бях малък, нали ви казвам, имаше кестия не продаваха. И аз съм ял. Нали вече не помня какъв е вкус, защото съм минал много години. Но помня, че след няколко години пак съм бил малък, ама вече нямаше кестене. Много ми се ядяха кестене. И понеже в Ямбол навсякъде има кестене, буквално, значи центъра, примерно, целия е в кестенови дървета и като вземат да падат кестените, може да си напълниш с чували. И в парка има кестени, навсякъде има много кестени в Ямбол. Мрънках, много ми се дадат кестени и с баба ми отидахме и си набрахме кестени, човек. Набрахме се. Много кестени. Кестени да искаш. И викам, баба, ще ми опечеш ли? Тя ми вика, да, ще опека. Аз се викам на къла, тя сигурно и пекла жената кестени през годините. И тури ги там в една тава, не знам какво ги прави. Цепва ли ги, какво ги такова, нямам идея. Не ги разбрам. Сложи ги да се готвя, там да се пекат една фурна. И ние се седим вече вкъщи. Това, по едно време баба вика, чай да видя кестените как я карат, докъде са стигнали. И отива тя, и аз нали върва по дъргаза и мене ми е интересно. Отваря фурната жената, вади, нали, то такова, как се нарича, дето тава за фурната, ма дето идва със самата фурна, дето и точно по размерите на фурната, и не черни такива, нали ги знаете. И в нея наредила, и вади, и гледа ги, и тръгва нещо да ги обръща. И в момента, в който посяга с каквото, не знам, с вилица да сложица, да с какво да обърне единия кестен, нали, да почне да ги обръща, и кестена като направи бум! Ама гръмна ти казва, мале! И взеха нещо, някаква реакция стана чат, взеха един по един да гърмят кестенец. Там 10 на 15 кестена гръмнаха. Пук, ма гърмят, те врели вътре. Направо ти нещо, не знам как някой от нас не се е изгорил. По стъклата, по тавана, печката осрана вътре цялата. Тут все едно, ти казвам, буквално все едно, нали знаете, като правят уния чаленджи, дето слагат ластици на динята, докато не са пръсни, като са пръсни динята става маза. Представете си го в умален вариант с кестени, човек. Един кестен, 2, 3, там много гърмяха. Аз такъв почнах да пища, да рива, залягам там. Баба ми вика, нищо не стана, почна там да такова, да се ядосва, че кестен, че нищо не стана. Върна ги там да се доизпекат, не знам какво се случи. И станаха кестенти после. И Драшко ще яде кестен. И убели ми там баба ми един кестен, вече минало време. И аз като го отхапах, майко като ми загорча, ма какво да ви го опиша, не знам. Бе, горчи, много горчи. Все едно шампуан ви вляза в устата, докато се къпи тя. Еди да знам. И то се оказа, че не всички видови кестени ставали за ядене, ставали за печене. Аз не знаех. Явно и баба ми не е знаела, защото изпекохме кестени, те взеха да гърмят, вътре бяха горчиви, седяха като сурови, като ябълка седяха вътре, сочни такива. Пък те трябва да са изпечени. То му беше зле, оказа се, че това не е сорт, дет става за ядене. Така че кестените по улица Търговска в Ямбол, една от двете главни улици, не стават за ядене, да ви кажа. Те са само за украса. Ядливите може да са на други места, но от Търговска съм ял кестени, не са добре. И така. Това е кратката историйка.